Клипове и снимки на жители на Гълъбово, публикувани в социалните мрежи, показващи сериозно запрашаване на въздуха, предизвикаха проверка от страна на Регионалната инспекция по околната среда и водите в ТЕЦ Брикел. При извършената проверка на място на депо за неопасни производствени отпадъци на ТЕЦ Брикел и на площадката на централата е констатирано, че оросителната система на депото работи в нормален режим и няма запрашаване. Регистрираното запрашаване е в резултат на неорганизирани емисии от депото, информират от екоинспекцията. Съгласно условията на комплексното разрешително, операторът е задължен да уведомява компетентния орган при аварии или други замърсявания, както и да документира случаите на неорганизирани емисии и предприетите коригиращи мерки за ограничаване на образуването им. При проверката е установено, че не са изпълнени тези условия, за което ще бъде започната административно-наказателна процедура. Предвид променливата метеорологична обстановка, е издадено и предписание да се предприемат всички мерки за допълнително увлажняване на депото през следващите дни, с цел недопускане на замърсяването на атмосферния въздух и ежедневно докладване за изпълнение на предписанието.